Часът е 8. Това е Добро утро, Европа, сутрешният блок на Евронюс България. Аз съм Ани Балджиян. Продължаваме на политическа тема, както и икономическа, защото днес Тристранният съвет трябва да заседава за бюджета. А мой гост в студиото вече е Атанас Зафиров от БСП. Добро утро. Добро утро, здравейте. БСП са с остри критики към бюджета. Нямате промяна в позицията си. Нищо ли не харесвате в финансовата рамка, която е предложена? Критиките са остри, защото бюджетът е безспорно в вида, в който бива представен. Тук все пак трябва да уточним, че той все още не е в парламента, но това, което чуваме от финансовия министър и от течащата дискусия в обществото, показва, че това е един антисоциален, даже аз би го определил като антинароден бюджет, тъй като в него има няколко основни слабости. Първо, дори в самата приходна част се опасяваме, че той е нереалистичен. Давам пример с приходите, които се очакват по линия на плана за възстановяване и устойчивост, които съвсем не е сигурно, че ще пристигнат, тъй като е факт, че от 13 закона, 10 закона още не са приети. Т.е. тук вече се получава една дупка в размер на 1 млрд. 200 млн. Втората слабост на този бюджет е това, че той, ако трябва да говорим още за приходната, очакват се едни средства, които също са спорни от Български енергиен холдинг, но това е една друга тема. Така или иначе, може би около 2 милиарда ще бъде дупката в този бюджет по отношение на приходната част, което автоматично означава, че въпреки уверенията на финансовия министър, ще бъдат пипнати социалните придобивки, тъй като от някъде тези средства трябва да бъдат компенсирани. Сега няма такава заявка. Да, но тук пенсиите идвам вече, от 1 юли 12%. Идвам вече и на другата част, че няма заявка и за увеличаване на социалните разходи, тъй като е немислимо те да останат на нивото от 2022 година на практика. Но има увеличение като, 10% на заплатите като, на администрацията, на пенсиите. Така е, ще стигне до там, тъй като инфлацията вече надминава 20% реалната инфлация. Всеки това нещо може да го усети, да го усети по джоба си. Другата основна слабост на този бюджет е в тази фиксация в 3% бюджетен дефицит, която се обяснява с този бърз стремеж за влизане в еврозоната, но това така или иначе няма как да се случи, тъй като пък другото условие не може да бъде изпълнено, именно 6% инфлация. Тоест, безсмислено е това напъване да влезем в рамките на 3%, тъй като така или иначе тази цел няма как да бъде изпълнена. Е ясно, че българското общество, българска държава още не е готова на практика да поеме тази колизия, която ще се получи по някакъв начин с влизането в Европейския съюз. В еврозоната, разбира се. И третата слабост, това е именно това, с което започнах. Урязването на практика на социалните, предстоящото урязване на тези социални придобивки и липсата на нови такива. Затова и ние предлагаме, както сме го правили последните няколко години, алтернативен бюджет, който може да изправи тези слабости и може да донесе някакъв вид социална справедливост. Те са насочени така нашите предложения най-вече в сферата на, разбира се, стимулиране на икономиката, с ускорено приемане на тези закони, които би позволило тези средства от плана за възстановяване и устойчивост да дойдат и да влязат в бюджета, но бюджетен дефицит поне 4%, което означава допълнително около 1 милиард 600 милиона лева в бюджета, което би позволило да бъде изпълнена и една такава социална програма, която касае, забележете, тя не е самоцелна, тя касае най-уязвимите части в българското общество, работещите, бедни, децата, семействата с малки деца, пенсионерите. Ако трябва да бъда по-конкретен, тук ние ще продължим и вече сме го внесли в Народното събрание да настояваме минималната работна заплата, нещо, което извоювахме в предишното Народно събрание, да бъде 50% от средната. Тя и сега формулата да, е такава. От средната. Такава е, но ще бъде въведена действено от 1 януари 24-та. Да. Ние искаме да бъде от 1 юли 23-та и смятаме, че едно такова повишаване на 4% на бюджетния дефицит би позволило това да бъде изпълнено. Оттам нататък отиваме към помощите за майки с малки деца, втората година от майчеството да бъде равна на минималната работна заплата,
безплатни лекарства за децата, така Зафиров, както направихме детските градини. Вижте, всичко това ще струва около 800 милиона лева. Но включително, сам казахте, че приходната част не е гарантирана. Откъде ще се вземат тези пари? Включително и коефициентите за пенсия, което би позволило пък пенсионерите да получат едно по-достойно, един по-достоен живот. Да не пропусна довишки надбавки, да увеличаване на довишката пенсия, безплатни лекарства за децата и така нататък. Не го ли искате, защото сте опозиция? Казах, че тези закони... Вижте, това кореспондира в някакъв степен с начина, по който работи това правителство. Една от целите на това правителство беше ускорено приемане на законите по плана за възстановяване и устойчивост. Нищо подобно не се случва. Пак казвам, 10 законопроекта отлежават или въобще даже не са внесени. А ако това бъде направено, тук тази дупка може да бъде запълнена. Другия начин, по който казах, това е бюджетния дефицит. И няма нищо страшно в това, защото забележете, тая мантра, която се повтаря за 3% бюджетен дефицит, не кореспондира с реалното положение в Европа. Страни в еврозоната, и то водещи икономики, Франция, Германия, Испания, да не изброявам, са с по-високи бюджетни дефицити и нищо страшно не се е случило. Да не говорим, че дългът там е над 100% от БВП, при нас е 24%. Т.е. имаме всички основания да смятаме, че няма нищо страшно в това. Напротив, съвсем приемливо е един такъв бюджет. И за бюджет ние говорим за 4%, а не за някакви екстремистски стойности. Да, разбирам. И това би позволило този бюджет наистина да бъде социален. И най-странното тук е, само с това приключвам, когато бяхме в коалиция с господин Асен Василия, всичките тези неща бяха заложени в нашата управленска програма и те тогава бяха приемливи. Сега в момента, понеже ги предлагат социалистите, ние сме в опозиция, те се оказват неприемливи и неизпълними, което показва една доста голяма демагогия в крайна сметка. Да не отварям пък темата тук и за... Искам да отворя темата за еврозоната, която вие споменахте. База за капиталови разходи, където също най-вероятно ще му остат. До 7 юли парламента трябва да вземе обаче решение именно за произвеждане на референдума на Възраждане, който инициира. Изтича срока. След това, в срок от 3 месеца, президента трябва да определи евентуално с указ и датата на провеждането му. Каква ще бъде вашата позиция? Първо да кажа, че темата за еврозоната в момента е в много голяма степен спекулативна. Обслужва политически интереси най-вече и пропаганда. И то в случая с Възраждане е една пропаганда на, бих казал, доста примитивно ниво, тъй като се заиграва с най-големите страхове на хората, оплахата, страха, незнанието, водят до изкривяване на реалността. Каква е реалността? България безспорно на някакъв етап ще трябва да влезе в еврозоната. Това даже самите възраждане не го отричат. Друг е въпрос е кога да стане това нещо и как да стане. Сега ние имаме една фактологическа обстановка. Тук вече събрани подписи, доказано подписи, които са реални. На 470 хиляди редовни. Каква може да бъде нашата позиция? Законите трябва да се изпълняват. Законите са за това закони, за да бъдат изпълнявани. Ерго, парламента трябва да вземе такова решение и да Какво? Се съобрази за провеждане на този референдум и да се съобрази с волята на тези български избиратели. Или поне най-малкото да бъде разгледан този въпрос в парламента. Няма как да имаме друга позиция, независимо от, пак казвам, аргументите, начина, безобразната така политизация на въпроса, начина, по който се спекулира с всичко това. Иначе ние от БСП ясно сме заразили нашата позиция. Аз мога да повторя още един път. Ние сме за влизането на България в еврозоната, но тогава, когато тя бъде достатъчно добре подготвена и икономиката, и така, че да не удари по джоба на обикновените български граждани. Заговори се за провеждане на референдум евентуално с местните избори? Аз не бих искал да фиксирам такива срокове. Не ми е и работа. Дори не съм и в тези ресорни комисии, така че нека да оставим те да си свършат работа. Впрочем, комисията за допитванията все още няма председател, както и немалко други. И да, както и прословутата комисия по имунитетите. Между другото, не само те, нито една комисия в парламента няма председател, което е още едно доказателство за качеството на това управление и за крайната му цел. Вижте, това управление имаше две много ясни цели. Едната от тях беше... Шенген и еврозоната, казаха Иван. Не, официалните бяха плана за възстановяване и устойчивост, Шенген и съдебната реформа. Нито плана законите са приети. За Шенген да не отварям темата, защото е страшно. Не виждам как ще ни приемат в Шенген с това, което се случва. И по границите, и по отношение на потоците от мигранти, които шарят безпрепятствено из нашата територия и всичко останало.
А за съдебната реформа, тя, за съжаление, приключи преди да е започнала. Тя се изразяваше в това да бъде сменен Гешев и да бъде спасени имунитетите на Бойко Борисов. ГЕРБ, ДПС, ППДБ поискаха отсрочка на конституционните реформи, още и на не на конституционните реформи, а на избора на нов главен прокурор. Това не е ли правилно? Аз смятам, че този Висш съдебен съвет е достатъчно дискредитиран и то по един много зрещен начин пред очите на цялото общество, така че едва ли би следвало точно този състав на Висшия съдебен съвет да избира главен прокурор. Но той ще ги подкрепите в това свое искане. Тук въпросът стои за конституционната реформа. Аз твърдя, че никаква конституционна реформа няма да бъде направена и няма желание за такава. По-скоро спекулация е една дъвка, която обикновено се вади в такива кризисни политически моменти и обслужва определени политически цели. Но в Конституционната комисия, ето Делян Пеевски даде стъпка назад. Сега се търсят експерти. Вие ще имате ли ваши експерти, които са поканени участие в тази комисия? Участваме в състава на тази комисия. Ще участваме в състава, но само когато има ясни параметри, когато е ясно какво ще разгледаме, защото в момента ние на практика имаме единствено от страна на Движението за права и свободи даден някакъв текст, върху който евентуално би могло да се работи с всичките му слабости и недостатъци. Всичко останало са едни хвърчащи листчета, които се разнасят от стая в стая и едни големи приказки. Нито от Продължаваме промяната Демократична България имаме завършен текст, сигурно, но това нещо го казват вече от доста време. Да не връщам лентата назад, как ГЕРБ щяха да правят нова конституция. Спомняте си пак в един кризисен момент. 2009 година се говореше пак за нова конституция. Тоест, президента Радев няколко сега, пъти обясняваше, че има готова конституция, която само чака подобен момент да бъде изваден. Тоест, ние смятаме, че може би е време да бъде свикан консултативния съвет по национална сигурност при президента, точно по този въпрос именно, за да стане ясно в крайна сметка какви са реалните намерения на политическите сили и тогава ние от БСП ще имаме и нашата позиция. Но е факт, че ние ще участваме в този процес. Да, времето ни напредва, затова искам да ви попитам и по друго нещо, което е много интересно. Вчера кандидатът на ППДБ Спаси София призова политиците за кмет на София, господин Терзиев, призова политиците да приемете закон за лустрация. Нещо, което е доста дъвкано и не случило се през годините. Та, интересно ми е какво мислите вие по тази тема. Сега, аз не познавам господин Терзиев. Проследих така няколко от телевизионните му изяви. Виждам един доста хаотичен и объркан във възгледите си човек, който явно в един хубав, прекрасен ден се е събудил и е започнал да разсъждава по тези теми, въпреки че най-голяма част от живота му явно е минала в съвсем друга посока. Тези закони за лустрацията не са някаква революционна идея или нещо ново, което сега е кандидата за кмет на ППДБ да е измислил. Те се въртят в публичното пространство от години. Най-тъжното, знаете ли кое е? Че те засягат една категория от хора, които огромната си част вече по естествени такива физиологични причини са си отишли от този живот. Тоест ние в момента, извиняйте за груби израз, но ровим костите на отдавна починали хора. Така че аз смятам, че пък още по-малко, нали, така и чисто биографично господин Терзиев има моралното и етично право да отваря тази тема само в името на някакво такова политическо стремеш политически да бъде харесан в една определена част от неговите избиратели. Така че нашата позиция по тези въпроси не е променена и няма да бъде променена. А тя е? А тя е, че това е напълно излишно и това са политически спекулации, които имат основно цел електорална заигравка. Благодаря, господин Зафиров. Страдате ли по Крум Зарков, който обяви, че ще напуска ръководството на БСП, отива към президентството и правния му екип? Не, господин Зарков отдавна не е активен участник в живота на Българската социалистическа партия, още по-малко в работата на нейния национален орган. Той просто в момента официализира една фактическа такава ситуация, която, пак казваме, от много време. Имате ли опасения, че и други ваши хора могат да изберат страната на президента, идват местни избори, говори се за такъв проект? Аз така съм умерено скептичен по отношение възможност на каквито и да е нови проекти в тази специално
политическа ситуация да намерят успех, но в крайна сметка демокрация, всеки може да опита, но всеки така му предстои горчиво разочарование на полето на реалната политическа, на реалния политически терен, защото да правиш партия, но и да я защитаваш тая партия и да отстояваш това, с което се започнал, се видя, че съвсем не е лесна работа. Справка, всички нови политически проекти, които възникнаха през последните години, или завършват безславно, или на практика пък предават своите избиратели, както ставаме в момента свидетели с поведението на Продължаваме промяната и Демократическа България. Благодаря ви. Благодаря ви. Атанас Зафиров, БСП. Продължаваме.